Отиваме да вземем новия iPhone 16 Pro Max. Ето е най-добрата мама, дето ми помогна да си го взема. Ти щастлива ли си от този факт? Ма как не? 4 бона. 4000 лева! Ще скачам от радост. Малко измръзнахме от студ, докато чакаме, но хора! На мама е много забавно. Да. Това страшно ми е забавно, чудим се на къде се забавлявам. Не мога. Хора, вижте го. Телефона е 1 терабайт. Аз ще ви направя анбоксинг към това видео със сигурност и вие ще разберете подробности за него, но не мога. Чак толкова не мога да се Чао! Мерси! Чао! Замръзнахме, чакахме повече. Момчето поне се извини, беше доста мило и възпитано, не като повечето хора. Да. Аз съм. Хора, тръгваме сега към Технополис, вече с моята кола. Мама след малко ще се качи и аз просто не го пускам от ръце. Този телефон и дори още не съм го отворила, както може да видите. Тук все още са лентичките. Не съм ги махала, ще направя анбоксинга с вас, но първо със сигурност искам да имам протектор, стъклен, разбира се, за телефона и кълъв. Без тези две неща няма да го отворя със сигурност. Никакъв шанс. Така че сега отиваме до Технополис. Взехме Мартин от детска градина и тръгваме сега по задачи. Малко ще вземем кълъвчето и протектора. Малко и по други задачки ще свършим. И следва анбоксинг. И хора, дойде време за анбоксинга. Нямам търпение, честно казано. Даже в момента е вечер, 9 часа, не знам дали се вижда. Аз просто нямам търпение да чакам до утре, за да го отворя, така че реших да е сега, в 9 часа. Отидохме да вземем кълъвчето и протектора. Първо ще ви покажа кълъвчето, което взех, защото вие така или иначе кутията от iPhone вече я видяхте. Ето го кълъвчето. Него купих от Технополис. Като кълъвчето е блестящо, има си такова за MagSafe. Пише, че е доста здраво, но ще го отворим след като отворим и телефон. Ето го и протектора, който също взех от Технополис, но не знам. Надявам се да е добър и да предпази телефона. Нали? Надявам се да няма проблеми. Да предпази добре телефона. Оставям ги кълъфа и протектора на страна. Аз ви казах, че без тези две неща няма да отворя телефона, но ето имаме ги тук. Затова е време за най-същественото нещо в това видео. И да ви напомня, ако не сте се абонирали все още за каналът ми, може да го направите абсолютно веднага, като натиснете бутона по-долу, абонирай се и не забравяйте да харесате и това видео. Така, ето го телефона. Така, телефонът е iPhone 16 Pro Max 1 терабайт. Цвят Desert Titanium. По принцип, моят телефон е 12 Pro Gold. Златният цвят. Не виждам разлика между този Desert Titanium и моят 12 Pro Gold. В смисъл, разликата визуално е различна. Говоря за цвета. Цвета е горе-долу еднакъв, доколкото видях в магазина, защото нали, там си имаше мостри и аз го видях. Цвета е абсолютно същия като 12 Pro Gold. Виж iPhone 12 Pro и iPhone 16, разликата е наистина огромна. И в размера, и в размера на самия телефон може би не е толкова, но в камерите е огромно. Аз даже сега, понеже в момента снимам с него, мога да покажа кутията, разликата между кутията на iPhone 12 Pro и iPhone 16 Pro Max. Мисля, че ще ви бъде интересна
разликата в големината, защото наистина е доста голяма. Аз, може би това беше първото нещо, което направих, да видя каква е разликата между двата телефона. И за повечето хора, които биха казали, че за какво ти е то нов телефон, то смотания, то не знам си какво, като това са, може би, повече думи на абсолютно всички, които нямат iPhone, са с Android. Но, честно да ви кажа, аз с моя телефон съм 4-та година, към 5-та, защото края на годината си идва. И може би 5-та година карам или 4-та, нещо такова. Но съм страшно дълго време с този телефон и реших, че ми е време за нов. Като разбира се, има и хора, които всяка година си купуват, си обновяват телефона с абсолютно чисто новия и предишния, примерно, го продават за някаква цена и си добавят, просто си доплащат за чисто новия. Което всъщност си е избор на човек. Добре, да преминем и към анбоксинга. Разбира се, най-същественото нещо в това видео, така че хайде! И ето го телефона за 4000 лева. Мама беше много щастлива от този факт. Честно да ви кажа, да преминеш от 12 Pro на 16 Pro Max е доста странно. Доста по-голям е, може би 2 пъти по-голям от моят. И е доста странно, но със сигурност ще свикна. И така, сега с вас заедно ще сложа калъфа и протектора, не знам, то ми трябва. Ето за това ходих, купих си го специално, за да мога да слагам протекторите по-лесно. И сега ще видим дали ще стане изобщо. Ето е разликата между кутиите на 12 Pro и 16 Pro Max. Така да ги размера. Може да видите разликата. Но както видяхте в новият от тази година 16 Pro Max и 16 като цяло нямаме стикерчета и са ни сложили единствено само кутия, iPhone, кабелче Type-C към Type-C с пинче за отваряне за картата и тук някакви бележки. Това е. Дори стикерче не ни сложиха тази година. Дори едно стикерче. Аз предишното, между другото, не съм си го сложила. Ето тук ми седи в кутията. Така че ще си имам. Ето тук може да видите разликата между двете кутии. Ето си го стикерчето, не съм го използвала. Тук се е разсипало ето я кутийката и бележките. Като не е нищо особено, смисъл, какво да ви кажа. Макар че за 12-та Pro, между другото, дадох, тя е 12 Pro, 256 гигабайта. Бях дала около 3000 лева, нещо такова беше.
а този е 4000, така че не е огромна разликата. За 4 години телефон дойде време и за подновяване, така че аз не съжалявам чак толкова за тези пари. Отново се включвам с телефона. Въпросът е, че вчера не сложих протектора както трябва. Всъщност уж го избърсах перфектно. Всичко направих по инструкциите както трябваше. Уж нямаше влакънца, всичко беше точно. И ето тук накрая, то сега може би няма да се види. Момент. Ето тук даже, ето тук не знам дали се вижда. Се огъна лекичко при подбутването ми, за да го дигна и да махна балончетата под протектора, но то вече си имаше влакънца. Тук предполагам, че се вижда как се е получило. И тук цялата долна част е пълна с влакънца. И познайте, днес купих още един протектор от Технополис. Специално отидох за да купя. Протекторът си е на лице и съм доста доволна. Доста е добър. Ето го тук бутона за камерата. Всичко си е на лице перфектно. Половината ден съм с този телефон. Прехвърлила съм си вече сим картата и всичко. Вече като първи впечатления с телефона, да ви кажа, са доста добри. Единственото, днес бях на първата си родителска среща, между другото на Мартин, и там изобщо не се изгаси като цяло, нали, екрана. Сега това го поправих в настройките, понеже моят iPhone до сегашния 12 Pro не е имал такива неща и аз не знаех, че изобщо може, нали, да седи постоянно включен и като му се закрие тук сензора, тогава да се изключи. Но поправих това нещо, защото просто няма как да седи постоянно включен. То ще е. Също така проверих и камерата. Ето, момент. Да видим сега. Натискаме я. Оп, ето ме. Така, доколкото виждам, приближението на картината е до 25. По 25. Така че може да снима до доста далеч. Аз днес го изпробвах с Мартин да го снимам така от по-далечко. Нали, на 25-цата. Да ви кажа честно, снимката е добра, но не е перфектна. В смисъл, тя си е на пиксели. Не си представяйте, че този iPhone ще ви снима космоса и ще виждате всичките планети горе и метеорити и всичко останало. Не. И като цяло батерията държи доста добре. В момента е на 46%. Аз го включих, може би беше на 70-69%. Го държах почти постоянно включен до момента, понеже имах да настройвам. Макар че го синхронизирах с 12 Pro и всичко стана едно към едно. В смисъл, приложенията директно, не съм вкарвала пароли на профили, на абсолютно нищо, синхронизираха се двата телефона. И все едно съм с 12 Pro, само че е 2 пъти по-голям и е 16 Pro Max. Понеже, както разбрахте може би от началото на видеото, този телефон е с 1 терабайт. Първото нещо. Просто така реших от любопитство да проверя в сториджа колко място ми е заел, защото аз имам и от 12 Pro iCloud, дето плащам, и си ползвам 2 терабайта памет, така че за снимките имам 2 терабайта. Да, се тая. И като цяло приложенията са ми заели 138 гигабайта. 138 гигабайта са ми взели само приложенията. Представете си един iPhone с 256 гигабайта. Това
ви е взело половината място. И ако няма iCloud, който преди съм си плащала на този, защото като цяло 12 Pro ми е 256 гигабайта и просто не ми стигаше изобщо мястото. Особено за колко ми бях снимките, около 9000 снимки, видеа и така нататък. Видеята ми също вземаха супер много място, като аз повечето, които не ми трябват и не ми вършат повече работа, разбира се ги трия. Но не ми стигаш мястото просто. Трябваше ми този iCloud. Като започнах първо от минималните, там колко 500 гигабайта, не знам, от минималните започнах, като плащах 5 или 10 лева, мисля, не, нещо около 4,90 ли беше, нямам си на представа, трябва да проверя и да ви кажа, но сега 20 лева са 2 терабайта на месец. Затова аз прецених да вложа сега повече пари за 1 терабайт, вместо да плащам всеки месец по 20 лева, то така ще излезе още по-скъпо. Какво да ви кажа, аз като цяло съм си доволна от телефона. Нали, пак казвам, едно е да преминеш от 12 на 16 и друго е да преминеш от 15 или 14 на 16, защото те са просто, поне аз смятам, че са едни и същи, буквално. Доколкото гледам ревютата, те са 1:1. Единствената разлика е този бутон за камерата. Всичко друго е 1:1. Така че за мен си е нещо абсолютно ново, защото 12 Pro дори няма този тук, какво се казва, прозорец ли е? Нямам си на представа все още. Те първа ще го разучавам какво има, какво няма. Както знаете, повечето функции в България изобщо не работят. Ти си плащаш 4000 лева за телефон, но в България функциите не ти работят. Но най-интересно ми е да пробвам това да си направиш сам емоджито. Това, между другото, ще е следващото, което ще пробвам, така че напишете в коментарите дали искате да видите как правим емоджита с новия iPhone 16 Pro Max. Така, приятели, това беше всичко от днешното видео. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате, ако все още не сте, както и да ме последвате в абсолютно всички социални мрежи, които ще ви излезнат ето тук.